Значи сега вече мога да ви се представя. Марин Шаламанов се казвам, някой от вас ме познавате. Бил съм много време състезател по много неща. Една от тях е информатика и затова може би съм и тук. Вече съм завършил НПМГ, откъдето познавам господин Василев. Разбира се, това ни е бил единствения шанс да се запознаем. Сега. Домашното следва ето тази задача. Значи пак, колко бяха решили домашното? Сега с новодошлите има ли някой новорешил? Двама, трима? Вие? Дигна се още някой ръка? Добре. Окей, събитни ги на господин Василев ще ги види. Не знам, с него ще се разберете. Добре, значи на задачата, доколкото разбирам, е следната. Има някаква статистика от това колко хора слизат и колко хора се качват на някакви спирки по автобусна линия. Дава ни се броя спирки, дава ни се номера на спирката, като както виждам номерата могат да бъдат разбъркани. И ни се дава какво след това две числа. Тук тези две числа са брой следващи пътници и среден брой качващи се. Добре. И имайки това нещо, се счита, че имаме достатъчно информация, за да твърдим колко души най-много използват автобуса и съответно колко места трябва да има този автобус, за да може да се използва. Добре. Някакви идеи имате ли, освен тези, които сте решили задачата? Другите, имате ли някаква идея как това може да стане? Да се разбере, да се замислите, до какъв извод стигате. Добре, ако искате да разгледаме този пример, как се случват нещата? Може би като си го нарисуваме, ще ни бъде някакво по-ясно. Че аз ще взема примера така. Добре, значи може би наистина първото нещо, което ще ни е много полезно да направим, е да си подредим спирките по ред. Защото в момента има някаква информация за какво се случва на четвъртата спирка, на втората спирка, на първата спирка, ама така като са ни разбъркани, нищо не мога да направим. Това, което ще направя, да се ги подредя ръчно в момента. Да мога да разбера какво се случва. Пък след това, ако сметнем, че има нужда, ще направим и компютъра да ги подреждаме. Спря проектора нещо. Добре, каква е причината проектора от време на време да решава да прави такива неща? Аз няма как да си ги завия в лаптопа. Ще си пробия нови дупки. Не, чакай да го позатегнем. Ето това трябва да е проблем. Това е много деликатна техника. И сега нищо не. Добре. И това е поне нещо. Добре. Тъжното нещо е, че по-голяма успеваемост има на десния проектор, където има само един човек, който го гледа. Добре, за сега е добре. Добре, да продължаваме татък. Ще се борим с това. Добре, аз не знам дали го видяхте, но ги подредих така, че да са по възходящ ред на спирките. Сега, какво беше първото число? Какво означаваше? Брой слизащи, брой качващи се.
Така. Среден броят. Добре. Добре, значи на първата спирка, това ми се струва някакво странно, но нека да го видим, може би ще ми се изясни. Защото това е много сложно за мен. С shift, но проблема е, че аз първо пускам shift. Така. Не ми дам. Добре. Значи колко има 5 спирки? На 2, 3, 4, 5. Добре. Сега на първата спирка, значи тия, които слизат, че ги пише с минус, тия, които се качват, че ги пише с плюс. Това е, предполагам, ще бъде ясно. Добре, на първата спирка казахме, че слизат 10, което в момента ми е странно. Аз мисля, че първо трябва да се качат, но тук, според това, трябва първо да е средния брой на слизащите пътници, пък след това на качващите. Но то на първата трябва да се качват. Добре, айде да приемем, че в смисъл според мен първото са обърнати в задачата. Да кажем, че тук се качват 10 и слизат 0. След това ще видим, ако има лойка нататък, значи може би не са не така. Това, все пак, нали, тази школа трябва да ви готви за състезания. Ако имате някакъв такъв проблем на състезание, като аз не говоря, ще бърша. Ако имате такъв проблем на състезание, има едно време, в което може да викате човек от журите и да го питате въпросите по задачата. Съвсем спокойно може да го питате, това ми се струва безсмислено, или правилно ли е? И той може да ви каже, има грешка в условието, може да ви каже, няма да ви отговоря на въпроса, всичко си го пише в условието, може да ви каже евентуално да или не. Добре. Хайде първо спирките всъщност да се пише. Това са първа спирка, втора спирка, трета спирка, четвърта спирка, не бягай. И пета спирка. Добре. На втората спирка 25 се качват, 9 слизат. След това 1 се качва и 24 слизат. След това 19 се качват, 0 слизат. На петата 0 се качват и 22 слизат. Добре. Добре, в това има някаква логика на първата да се качват хора, а не да слизат, а в последната да слизат хора, но не и да се качват. Добре. Значи, може би наистина така е по-логично задачата. Добре, аз ще искам във всеки един момент да си сметнем колко хора има в този автобус. Или не само аз, може би и вие ще го искате това, защото това ще ни помогне. Всъщност, колко седалки трябва да има в автобуса? Толкова, седалки, по-скоро места, защото в задачата се говори за първостоящи, толкова колкото може да побере. Значи максималният брой хора трябва да е минимален брой на седалките. Тоест трябва да има поне толкова седалки, колкото хора ще има максимално в някой момент. Кажи. Чакай сега. Добре. Дайте да видим сега във всеки един момент колко души има в автобуса. Сега нашите моменти не трябва да го смятаме това за през една секунда, защото между първата и втората спирка, нали, след като си е затворил в автобуса вратите на първата спирка, преди си ги отворил на втората спирка, ама не се е променил броя. Тоест за всяко едно такова междинно положение, ще искам да провериме колко са хората. И ние може да кажем, че има едни положения и тук, където има 0 души в началото и евентуално 0 души в края. Добре. Първо, колко души има и тук? Човеци. 10. Така, от тия 10... Не, той седи на покрива на това. На автобуса. Добре.
На втората спирка са се качили 25 човека и са слезли 9. Значи, както имало 10 души, качили са се 25 и са слезли 9. И до къде го смекнахте? До 26. Добре, значи тук са 26. Така, след това имали сме 26, отдолу си пише сметките. Просто така, качил се един, слезли са 24. Ето тук. Това какво ни дава? Колко души стане? 3. Така. 3. Имаме 3, качват се 19, слизат 0. И освен всичко, статистиката излиза логична, с това, че накрая се качват 0 души, което е естествено, и слизат 22 души, и още по-естественото остава никой. В нашата задача първо трябва хората да слязат, след това да се качат, да си дупчат още по едно билече, защото шофьор на автобуса учи. Така. Добре. Значи имаме 0, 10 човека, след това 26 човека, след това 3 човека, след това 22 човека, след това 0 човека. Колко места трябва да има в автобуса, че да може да събира хората всеки един момент? Да, ако има 100 или 1000 места, ще ги събере. Но нас ни интересува колко най-малко трябва да има, нали така? Минимално да са... Колко трябва да са? Колко местни трябва минимално да са закупените автобуси? Значи най-малко 26. Ако вземем 100 местни или 1000 местни автобуси, пак ще върши работа. Ама те са много скъпи тия. Минимално трябва да са 26 местни, защото са 26 местни, ще събирате им 0 души в началото и 10 души в първи момент между първа и втора спирка, и 26 човека между втора и трета, и 3 човека тук, и 22 тук. Окей? Не, значи и за прави, за седящи се има предвид. Сумарен брой места, седящи и правостоящи. И дето знаете, в автобусите отпред пише брой седящи, брой правостоящи и общ брой, и обикновено и краткото е написано наобратно. Не знам. Поне в по-старите автобуси беше така. Добре. Има ли въпроси защо е 26 отговора тук? Не. Добре. Значи, цялата задача е да видим между спирките колко души има и максималният брой от тия числа е нашия отговор. Големината на автобуса, за да може да събира хората. Добре, това предлагам да го коднем. Ще може да си направим един план първо за това какво трябва да се направи. Ето тук ще го напиша. Значи първото нещо, кое е? Да прочетем примерно входа. Второто нещо, което направим. Не. Така да го подредим. Третото нещо. Добре. Ще кажа смята. И четвъртото вече е изто. Точно след това нали е максималното. Максималното. Добре. И трябва да направим и 5 неща. Ще ги направим първо. Един въпрос. Вие учили сте структури или както се казва? Всички. В смисъл тук на тази школа. Не. В първото ниво се е покривало това нещо. Колко от вас знаят какво е структура?
трябвало да подреждате някакви неща миналия път с Евгений Василев. Сте подреждали някакви масиви, нали така? А те са били масиви от някакви интове и от такива неща. Да. Добре, ами... Добре, да почнем да пишем задачата. Има ли си официално име задачата? Плюс капести. Добре. И какво казахме, че ни нашия план? Първо ще четем някакви неща. Добре, имахме n по условия, което го четем. И n ни е броя на спирките. И след това трябва пъти да прочетем информацията за всяка спирка. Той сега ще направи един цикъл, който n пъти чете това нещо. Чете нещо. Това е добра идея да поувелича малко нещата. Сега хората отзад, виждате ли? Вече да. Добре, аз не ви казах в началото, но като нещо е някакъв проблем, от сорта на проекторите не работят, аз не го знам. От сорта на текста е шрифт единичка и затова не се вижда. От сорта на нещо не го разбрахте. Ме питайте. Няма проблем да ме прекъсвате, да ме питате. Идеята е да стане ясно на всички. Сега не сме тук 200 човека, че да има проблем всеки да задава въпроси. Добре. След това изявление има ли някакви въпроси? Няма. Добре. Добре, въпросът е, че аз както си мисля задачата, ще ми трябва структура да си вкарам информацията за всяка от спирките в нея. Ако не това, поне двумерни масиви. Предполагам сте учени. Всъщност, не. Точно двумерен масив ще направим. Няма какво се занимаваме с това. Добре, колко най-много е? Няма да ви натоварвам. Най-много 1000. Добре, това, което аз правя на състезания, не само на състезания, вкарвам си едно такова, колко най-много е n. И слагаме с едно повече, за да не ми прави проблеми евентуално. И това е някаква така презастраховка, ако нещо се прецака. Да, това ще кажа в момента. Идеята ми е, вместо да пиша на... Сега ще искам да си създам един масив тук, който ще бъде от цели числа. Да кажем, ще се казва BusInfo. И в него искам да има 1000 елементи. Или колкото ми е максималната големина. В принцип не мисля, че е готино това 1000 да го напиша тук. След това евентуално да напиша един for, който е до 1000. След това евентуално да направя още 3 неща, които правят работите до 1000. Много по-лесно да си изкарам една променлива, която е maxn, която е равна на 1000 и едно. Затова едно ви казах, че е застраховка само. И тук да пиша maxn. Сега защо писах const? Const означава, че ние казваме на програмата, тази променлива maxn няма никога да я променяме. Тоест думичката променлива е малко глупава в този случай, защото тя не се променя. И затова се казва по-скоро константа. Казвайки, че maxn е константа със стойност 1001, ние гарантираме на програмата, че никога няма да я пипаме. Примерно аз тук, ако искам да пипам тази променлива maxn, да сложа равна на 6, примерно да я променя, няма да бъде много впечат. Изкараме assignment of read-only variable.
всъщност. Read only, да. Мисля, като е константа, тя е read only. Само може да се чете, но не да се пише по нея, да се променя, да се увеличава се, но и така нататък. Пред това отдолу, пак ви казвам, за да не сменяме на много места да пишем 1000, пък на едно от местата ще пропуснем 0 и ще бъде 101 и ще се омаже цялата програма и ще ни провали неща. Така, да пусинфто, искам да ми дадеш цялата информация. Казахме си тази информация какво има n реда и 3 стълба. Значи ще се направя колкото ми е максималното на n реда и 3 стълба. Така. Не ми задай глупави въпроси. Пише бъде там най-отдолу. Кой е блъче? За всяка спирка информацията, която имам е номер на спирката, брой слизащи и брой качващи се. Добре, брой качващи ми ще е достатъчно. Така, и това са нещата, които ще чета сега. Номер. Първо, кое открихме, че първо са качващите се. Брой качващи. И след това е броя слизащи. Добре. След като сме го прочели това, искам да го запишем в нашия масив, който ще пази информацията. Сега аз реално няма да сортирам нещата. Сега те ще излязат сортирани, но няма да използвам сорт или някакви алгоритми за сортиране. Защото по принцип значи аз имам числата, които дадени са ми числата от 1 до 5 случаи ги имам всичките. Или в общия случай ще бъдат от 1 до n. И аз знам, че на този ред, на който пише 1 отпред, той ще трябва да бъде записан на първа позиция в масива ми. Тоест като го сортирам, това ще отиде най-отгоре, ще бъде на първа позиция. Ами, да. Значи аз вместо да пиша всеки ред по-отделно и след това да ги сортирам, аз директно ще си ги пиша сортирани. Защото за всеки елемент знам коя му е позицията. И за ето този ред, който е 4.19.0, знам, че като се сортира, ще ми отиде на четвърто място, нали така? Тоест няма смисъл да го сортираме допълнително. Така. Добре, направо ще кажа тук businfo номер и аз да ви кажа, реално не ни трябват 3 колонки тук. Ние имаме, те реално са 3 в входа, но първата колонка са ни само индексите. Тоест ние може да минем и с 2 колонки, колко се излизат и колко се качват. То си ги знае, защото самия индекс ще ни бъде номера. Добре, на нулево място ще сложа брой качващи. Businfo. В същото място на номер 1 ще сложа брой слизащи. Тук някой вижда ли някакъв проблем? Не, просто Това въпрос ли е? Добре. Така. Добре. Значи с това нещо ние направихме входа, подреждането. За подреждането не сме използвали някакви специални умения, освен това да запишем просто на очакваното място нещата. Добре, ами. Сега ще ви кажа това, което исках да видите като проблем. Тези спирките са номерирани от 1 до 5, а пък масива по принцип, ние като програмираме очакваме, че ще са номерирани от 0 нещата. И за да не се лъжим, искам да махна от номера на... Но след така ще направя. Щом го прочета,
ще кажа номера без едно. Да променя номерацията така, че да ми бъде добра номерация за масив. Да нямам след това проблеми. Това, нали знаете, че съкратено може да се запише ето така? Окей? Добре. 10. Добре. Да пак да се върнем на нашия план. Аз това, което го пиша в Paint-а, първо, нали, защото искам да ви обясня нещо. И второ, защото като сте на състезание, и аз като съм на състезание, и да правя точно това нещо на черновата си. Тоест на гърба на задачата, на отделно лище и така нататък. Представям си задачата като някаква картинка и след това си пиша какво трябва да направя. И след това, нали, си тикам нещата. Можеш. Всичко, което е на компютъра, Paint, GeoGebra, не знам. Chrome без интернет и така нататък може да ходиш. Да играеш на динозавра. Да, може да играеш на динозавра, примерно. Ако имаш Chrome подключен. В това има смисъл да се пише, защото в една задача от Б група, от А група, това са, нали, примерно 9, 10, 11, 12 клас, не трябва да направите 5 числа, две от които са вход и изход, 5 неща, ами ще трябва да направите примерно, не знам, 7-8 неща и не трябва да губите представа просто за това къде се намирате. Разбира се, в един момент ще се научите това нещо просто да ви бъде в главата и да очаквате кое е следващото, но първоначално е готино да го записвам. Добре, сега с въпросното смятане щяхме да правим. Значи аз искам между всеки две спирки да видя как стоят нещата. Добре. Пак разбира ще имам един цикъл, който ще почне от 0 и ще свърши в предпоследното. И сега защо го правя да свърши в предпоследното? Ами, аз искам това и, което ми е индекса в масива, което ми върви масива, да ми бъде за всяка от тия отсечки да ми бъде първата точка. Тоест, примерно, като смятаме между 4 и 5 колко е, и ще ми бъде четвърката. Нали, ясно, че като има 5 спирки, разстоянието между тия 5 спирки са 4. Окей. И затова просто трябва да въртим по-малко. Да не се случи един момент, в който търсим между 5 и 6 спирка. Положението да излезем извън масива да се омажем нещата. Добре. Ние още в началото си имахме една 0, която не беше колко пътника има в автобуса. Броя пътници, началото е 0, и така. Няма никой, идва първата спирка, някакви почват да се качват, да слизат и така нататък. Как се променя броя пътници? Увеличава се с качващите се, които са от итата спирка. Качващите сме ги записали в нулата. Тоест 0. И след това някакви хора слизат. От итата спирка, единичката, са колкото са слизали оттам. Добре. Какво? Той ще изпишни после. Окей, добре, вече броя пътници трябва да бъде нещо, което е сметнато. Като за всяка спирка ще се смята добре. Според мен. Ако случайно се чудим, може да кажем и така. Да си пуснем програмата и да видим какво се случва. Ще вземе този път. Е хубаво от време на време да проверявате докъде сте стигнали. Вярни ли са мислите ви? Точно така, аз се проверих с това на минута. Забравих да махна проверките и затова писах на много точки. Така, дайте ми по Paint-а какво се случи. По Paint-а първоначално имаше 10, след това... чакай, аз да гледам. Добре, 10, 26 и 29. Добре, така сме ги сметали ние. Значи,
може да смятаме, че или на двете места сме сбъркали, или наистина сме прави. А пък като настезание пишеш сялти да си правиш проверки, след това все пак и 3. Мисъл, като преди да качиш на системата, пускаш един тестов пример, два тестови примера и гледаш дали от изхода е точно същия като този, който трябва да бъде, който е даден в условието. Или ако пише нещо, примерно стойността е 5 или пешо, или тест, очевидно, че това не трябва да го събмитваш. Така, добре, смятането пак го направихме. Сега трябва максималното да намерим. За максималното, ето ще си сложа една променлива, която да ми смята максималното. На колко да я сложа равно тая? Началото. Ще трябва извън фора да смятам първия сбор. Това ще ми направи много грозно всичко. Добре. Оставям го така. Как се прави максималното? Ако това максимално ще ни пази текущия рекорд, да кажем. Не се прави така. Като го сортираш, а биш много ток, много време, много памет. Добре, ако текущия ни брой се окаже, че е по-голям от максималния, т.е. ни бие рекордчето, ние си го променяме. Тук съм сложил някакво нула. Тук съм сложил нула. Добре, какво се случи? Че ако в някой момент броя пътниците ни е по-голям от нашето максимално, т.е. максималното ни е по-малко, ние го обновяваме. Тоест в началото, ако сложа максималното да е нещо много малко, примерно -1, по-малко от възможния брой пътници, при първата такава врътка то ще се сетне на броя пътници. Добре. Нали това е логика, ако си мислим за максималното като някакъв рекорд, началото рекорда за максимално ще бъде 0 или нещо много малко. И след това всички ще го бият този рекорд. Още първото ще бие рекорда, второто ще бие рекорда и така. Ако беше тук минимално, ще бъде обратното. То рекорд за минимално гледаш, първоначално ще има много голяма стойност. Добре. И сега какво се искаше в задачата да кажем максималното. Максимално. И накрая какво се пише? Напред. Добре. Да видим това сега ще проработим. Дали си пазя втора? Значи изкара 26 накрая. Това е добре. Сега, освен че изкара 26, изкарва и някакви работи, които не са част от изхода, който се очаква от задачата. И се сещаме, че това трябва да го махнем. Един вариант е така да го махнем, за да може, евентуално, като се сетим за някой проблем или по-късно искаме нещо да проверяваме, да го имаме пак, може да се коментираме. Добре. И сега пак, освен че го махаме, пак проверяваме, за да не сме забравили нещо. Добре, 26 изкара. В условието на задачата е толкова, за да има смисъл това нещо, в смисъл да сте абсолютно сигурни, че това работи, би следвало и би било логично да си измислите още 3 примера, 4, 5, 10, 15, в които да тествате дали програмата ви се държи така, както очаквате от нея да се държи. За това мисля да не го правим. Значи единственото нещо, аз за примерите аз това го обяснявах и някой от вас вече, но като си тествате, първият тест е с примера в условието. Следващия е с някакъв тест, който вие сте си измислили, след което е хубаво да тествате някакви крайности. Примерно една крайност е това ограничение тук, което ви казваме, че n е между 0 и 1000. Ами пробвайте го с n възможно най-малко, т.е. 1, и с n възможно най-много.
примерно 1000. Ох. Какво? Програмата ли искаш? Не. Това искаш. Добре. Тук си приписваш примера. Не, аз не съм си приписвал. Добре, теста с едно е лесен и обикновено там е твърде възможно да фейлне, ако смятаме, че примерно те са много, правим някакви важни видео. То дори и сега има шанс да... Може да фейлне. Сега ще го пробваме с единичката. В случая с 1000 се прави като си направите една помощна програма, която примерно ви печата едни 1000 реда с преносли за един пътник, качва с един пътник, за един пътник, качва с един пътник. Въпросът е чисто дали програмата ви може да изтърчи 1000 реда, които да се пишат. Кажи. След малко ще видя, защо ти дава. Я да видим само случай с едно. Ако имаме една спирка, тя е с номер 1, на нея се качват 10 човека и слизат 10 човека. Все пак накрая трябва да станат 0 души. Така ще държи програмата. Изкарам -1. Добре, това не е готино. Това значи не е нормално. Казали са 0 е по-малко от 10. Тоест n равно ли на 1, всичко е окей. Аз започна да направим отделна програма. Значи сега това в момента изкарва -1, защото той тук пише -1. В този фор въобще не се влиза, тъй като слагаме и равно на 0, една програма е и по-малко ли от n-1. n е 1, n-1 е 0, програма е 0, по-малко ли от 0, не е 0, въобще не влизаме тук и не правим тези изчисления, директно печатаме 0, -1. Това е окей да го направим 0. Единия вариант. Другия вариант е наистина за този граничен случай. Ако сме сигурни, че проблема е в единиците, от 2 нататък няма проблем, чисто може да направим някаква такава мизерия. Или примерно сяут нещо. Или да четем нещо, след това пишем нещо и след това казваме return. Не се занимава повече с тези работи. Това е друг вариант. Ако е трудно да променим програмата така, че да действа в този случай. Обикновено, има задачи, може би за вашата категория няма да се падне точно така, но има задачи, които за случая за 1 или случая за 1000 ще трябва да напишете изцяло различна програма. Какъв ти въпрос? Защо сложихме? Защото то ще да продължи нататъка. Нямаше да влезе в цикъл, но ще да изкара това максимално, което е вече нещо допълнително в изхода, което може да ни бъгне програмата. Да ни бъгне и след това тестване. Добре. Айде стига толкова с тази задача. Има ли въпроси по нея? Ако някой нещо не разбира сега, ако не пита, след това няма да отговоря. Нали това показах преди малко? Тоест току-що. Ти ще го напишеш да излезе отговор. Може да го направиш съвсем отделно да бъде. Кажи. Не ти тръгва програмата. Добре, след малко по самата логика на задачата някой има ли въпрос? Ще дойда... Добре, къде? Добре, няма повече въпроси. Аз ще ви кажа условието на следващата задача и ще имате някакво време да си решавате. Следващата задача е ето тук. И тя е тази. И вие нищо не виждате, предполагам. Това ще го направим това по-голенчко. Сега предполагам се виждам. Значи, сега искам всички да ме слушате. Аз по принцип искам всички да ме слушате. Добре, задачата е следната. Имаме някакви рибки. Имаме една река, която река е това тук, където върви от ляво надясно.
Това е човече. В тази река плуват някакви рибки. Ето тия рибки тук, червените стрелки са рибки, които са с различна дължина, на различно място плуват, но плуват успоредно на реката. Тоест няма рибка, която примерно да ходи наобратно на реката или да ходи перпендикулярно на реката. Всичките са успоредно. Така, има един човек, който, както се вижда на снимката, е сравнително щастлив. Може би защото според условието на задачата има харпун. Като с този харпун той стреля перпендикулярно на реката и пробожда всички рибки, които са на пътя на харпуна му. Така. И сега той е рибар, разбира се, той като е рибар иска да лови най-много риби, колкото се може повече риби, ама пък иска да ги лови бързо и затова има един изстрел. Иска с един изстрел максимално да лови. Въпросите са къде трябва да застане печагата с харпуна, за да набуде най-много риби. Какво? Значи те рибите по принцип се движат, освен ако не са умрели. Но в случая ти можеш да считаш, че той знае, в смисъл, знае точно като застане, знае какво е положението на рибите. В смисъл, той си казва, аз съм тук, като стигна на някои от местата на реката, аз знам координатите на всяка рибка, къде ще се намира и мога да преценя. Все едно не мърдат. В смисъл, супер рибар, да. Това от биологична гледна точка може би е логично. Или зубър е някакво животно. Може да яде риби. Така. Добре, може да приемем, че рибите не мърдат за условието на задачата. Така, на всяка рибка знаем къде се намира. В смисъл, входа ни е брой рибки. Направо ще напиша един вход. Първият ред има n, който е брой риби. Ще имаме. Сега, нали, дописваме задачата. На следващите n реда от две числа, които са начало и край на рибката. Сега това звучи много некоректно, но по принцип може да си представим, че... Чакайте сега как се прави тук на Paint. Значи, цак, и то прави това. Така. Тук, знаеш колко е яко, да? Значи аз като съм си играл на Paint, искам да отбележа, нямаше такива модерни неща. Така. Да на Paint, да мани го Paint. Да може да приемем, че всъщност има една такава лъч, дето викате числов лъч. Тук е нулата. Какво? Ето сега е лъч. Добре, числова ос, добре, извинявам се. Числова ос вече ще стане, като махнеш отсечката. Не бе, числова река. Добре, не ме интересува. Може да приемем, че имаме по реката, имаме разграфено от там достатъчно далеч от рибара, къде се намира нулата и през 1 метър са ни наслагали, или през 1 сантиметър има една маркировка, затова нали, през всеки сантиметър знаем като линийка. Може да приемем, че реката е като линийка. И знаем всяка рибка от кой сантиметър почва, кой сантиметър свършва. Примерно ако рибката почва от втори и свършва в 4 сантиметър, тя ще е тук. И това ще е рибката и ще плъна там. Тъй нататък. Така. Уточнения. Тези две числа показват началото и края. Уточнения. Ако сме на двойката и стреляме с харпуна, обождаме рибата. Ако сме на четвърката и стреляме с харпуна, обождаме рибата.
Ако сме на тройката, със сигурност е больно. Сега, нали, това са пак, като имате нещо такова, си мислите за крайните случаи. Ако е най-малко, ако е най-голямо, ако е на ръба, какво се случва? Ако не е ясно от условието на задачата, питате журито. А може да се много, примерно, специално кредит. Да, не знам. Не може. Значи... Цели числа. Значи, да не се занимаваме с дробни, задачата е същата, като са цели числа, без примерно едно малко главоболие, което сега няма нужда да се занимаваме с него. Нищо не пише. Така, изход сантиметъра, на който трябва да стане варя, за да се пише бързо. Хора, които пишат тройно по-бързо. Ами тия, които пишат с 10 пръста, аз пиша примерно с 5-6. Аз пиша на старата система. Значи, това да наричате старата система се нарича български държавен стандарт и е направено по такъв начин се пише максимално бързо. Шлокавицата. Аз на това пиша, аз не мога да пиша на шлокавица. Шлокавицата, тя е за английски и очевидно не е оптимизирана да се пише бързо на български. Освен това, интересен факт е, че английската клавиатура, като пишете на тия буквички, деца са нарисувани на клавиатурата, на английски, това също не е направено да прави нещата. Не е оптимизирано да пишете бързо, то дори е оптимизирано да пишете бавно. Има друга клавиатурна наредба, която се нарича Дворак, която е направена да се пише бързо. Проблемът е, че тя е правена, когато са били пишещите машини и тогава са се оплитали много чукчетата на машините, защото като пишеш много бързо, те идват едно след друго, оплитат и се заклещват. С тя се пише супер бързо на английски, ако знаеш нещата. Проблемът е, че са се чупили пишещите машини и са направили квертито, което да забавя нещата. Да го прави така, че да не могат да се засичат чукчетата и да се чупат и така нататък. Така че кверти не е направено да се пише бързо. PDS е клавиатурата, за която се пише бързо на български. Теоретично трябва да е по-бавно, отколкото на традиционната българска. Окей, това е задачата. Имате време да я решавате. Значи, нашата задача през това време за нашите зрители се здоби с примери, с ограничения. Преди почивката открихме, че тук има някакви идеи за това как да решим задачата. Едната идея беше да си направим за всяка координата. Въобще да проверим на всяка координата колко риби има, да вземем тази координата с максимален брой риби и там ще бъде някакво готино място да отиде рибаря, да стреля. Сега проблема е, че координатите са ни 10 милиона, а пък рибите са ни 100 хиляди, според ограниченията, и би ни от него бая смятане да видим за всяка координата и за всяка риба дали съответно има риба на тази координата, да преброим броя рибите на всяка координата, под координата за всяко място на реката, да видим ако стреля от там рибаря, колко риби ще оцели. Но това се оказа, че няма да бъде готино решение, тъй като ще отнеме много време. Тук имаше друга по-готина идея с това, че може да използваме някаква замитаща линия, която да ходи отляво надясно и да брои рибите. Само че тази идея беше малко така неясна. През това време някой стигнал ли до извод някакъв как може да се броят тия риби по по-добър начин? Не знам каква е тази кутия с топки, които ги вадите.
Добре, може би имаш някаква идея. Примера за топките, които вадиш, не знам тази задача за топките, така че ми е трудно да... Тя беше за нещо, от част от една такава кутия, извадим всички топки и извадим на... Добре, това... Значи, последните 2 дни, т.е. 2 лекции, т.е. миналата лекция аз я гледах, господин Василев ви е показал подхода с замитащата линия, там с една задача, където се мажат едни бои, стават някакви магически неща. И пак отляво надясно минаваше една линия и броеше някакви неща. Сега, преди, няма 20 минути, 1 час, ние цъкахме по това нещо, където пак имахме някаква такава линия и отляво надясно минавахме, замитахме с една линия нещата и замитайки смятахме разни работи. Събирахме, изваждахме и това ни даваше някаква информация, която ни беше полезна. Сега, нали, и тук по подобен начин, и тук по подобен начин ще минаваме отляво надясно, ще броим някакви неща, ще ги вадим, ще смятаме и това ще носи информация. Нали, пак е замитаща линия. Сега, аз опитвам се да ви дам някакъв такъв общ вид за това какво прави тази замитаща линия. В задачата с боичките от миналата лекция, където се, не знам точно какво се търсише, но какви събития, в смисъл линията, тя е, нали, сканираща, може би звучи по-добре. Тя сканира и в момента, в който види нещо, прави нещо, много тъпо звучи, когато някакво събитие се случи, така да кажем. Примерно, стигнали сме до начало на боядисването. Правим някаква сметка. Продължаваме да замитаме. Като стигнем до край, правим друга сметка. Добре, може би за този пример. Какво става тук? Не този, ами този. Но грозно. Толкова. Тук какво става? Събитията, които са ни, имаме първа спирка, имаме втора спирка, имаме трета спирка. Когато стигнем до една спирка, извършваме, нали, плюс 10 минус 0. Събираме хората, които са се качили, вадим хората, които са слезли. Може да се каже, че е замитаща линия. Добре, аз ви казвам, че е замитаща линия. То реално всичко може. В смисъл много неща може да се вкарат в идеята за замитаща линия. Просто, нали, по-абстрактно погледнато, замитащата линия какво прави? Ходи отляво надясно и като се случи нещо, примерно в този случай има спирка, прави някакви изчисления. Добре. Сега в тази ни задача, това е, нали, един такъв много голям хинт, който ви давам. В тази ни задача пак ще искаме да имаме една сканираща или замитаща линия, която ще ходи отляво надясно и ще смята някакви неща. Ама ние ще го направим. Ние първо си мислим, че ходи тази линия, нали, наистина сканира бавно, но след това ще го имплементираме по готин начин. В смисъл, ще го направим така, че реално няма 10 милиона сметки. Ние ще си го мислим, че всяка си мислим задачата, че смятаме, че върви от край до край. Но след това ще открием, че примерно в един много голям интервал нищо не се променя. И като то нищо не се променя, ние няма смисъл да правим такива сметки. И сега като се замисля това 100 хиляди... Добре. Ще фане. Добре, събитията, които ще гледа линията. Идеята за това да гледаме на всяка координата колко рибки имаме е чудесна. Сега въпрос е, че ние... сега тук да си ползвам якостите. Така ли беше? Не е така. Беше... така. Но не искам този цвят. Ако, първо, гледаме на тази координата колко са рибките, която е нарисувана, и на тази координата гледаме колко са рибките, и на тази координата гледаме колко са рибките, те ще бъдат еднакъв брой. И ние 3 пъти ще смятаме едно и също нещо, за да стигнем до извода, че като на много близки места биеме с харпуна, реално ще отсеваме едни и същи риби, защото те, нали, не са се променили рибите през това място. И по същата логика, ако вземем
тази линия, тази линия, тази линия, тази линия. Всичките доцелват 2 рибки, нали така? Няма нужда да го смятам и 1000 пъти. Така, ами сега... Да, точно линията на рибаря е заметищата линия. Да, точно така. Въпросът е, че нали, отново ние не искаме за всяка линия, тия примерно 4 зелени линии, не искаме първо да фанем едната, да броим колко риби има там, да фанем другата, пак да броим колко риби има там. Има някакъв начин ние да знаем, че тези 4 линии са с еднакъв брой риби по тях. Добре, каква е идеята? Чай сега, да видим как се трие. Много яко. Така. Добре. Значи какви са събитията, които ще гледаме тук? Няма са спирки на автобуса, няма са бои. Ами ще бъде кога започва риба и кога свършва риба. Така, почваме да замитаме. Хайде пак ще почна да си рисувам. Така. Тръгваме тук, идваме в този момент. Тук започва риба. И си казваме, окей, в момента харпуна ни минава през една риба. След това идваме на това ниво тук. Започват 2 риби. Правим плюс 2. Си казваме, окей, харпуна ни вече минава през 3 риби. След това минаваме от тук, само че тук има крайна риба. Кажем, значи вече минус 1. От 3 стават на 2. Харпуна минава през 2 риби. Или така? От тук нататък минава през 2 риби. Само на края и начало са. Тук идваме. Тук пак е край на някаква риба. Махаме пак още едно. Изказваме от тук нататък само една риба ще ни бие харпуна. Сега ще ме питаш. Като дойдем до тук, пак вадим едно и става 0. Значи от тук нататък 0 риби. Мисля, тук нищо не се е бие от харпуна. Така. Значи събитията са на начало и край на риба. Има една сметка, която ние колко риби бием в момента. Тази игра се случва в двумерно пространство, ти биеш на някакви места случайно. Може. Айде да направим тази игра. Сега правим рибите, тази игра в някое друго упражнение може да правим. Добре. Така, колко сметки ще трябва да направим? Поне 100. Не зависи от това колко е дълга нашата река. Значи ние сметка правим, замитащата линия се спира само когато има начало или край на риба. Дали? Ако няма начало или край на риба, замитащата линия се продължава да си замитва и нищо не прави. Тоест, нашата програма трябва да прави някакви сметки, само в моментите ето тук, ето, чакаме да има прави линии. Ето тук, това не е прави линия. Това е пък квадратче. Да, добре. Ето. Да! Добре. Нищо ли не правим според теб? И след малко ще почнем да пишем програма. Добре. Това са ни моментите, в които нашата програма не става. Нашата програма прави някакви сметки. Добре, колко са тия моменти? Най-много колко са рибите по 2, нали така? Добре, значи сметките, които ще трябва да правим за това нещо са максимално 200 000. Но... Добре, да. Или това е за да намерим максималното нещо. В крайна сметка ми ще окаже, че ще има и някакви други операции, но сега оставам да си помислите още някакво време как да решите задачата. И сега няма да правим нищо по твоята дефиниция
ще пишем код, което е някакво действие и затова може да останеш на място си. Окей, сега стигнахме до това, че ще използваме някаква замитаща линия. Тази замитаща линия ще ходи отляво надясно и ще върши някакви яки неща, когато срещна начало на рибка и когато свърши край на рибка. И през цялото време ще се опитваме да знаем през колко рибки ни минава замитащата линия или харпуна на нашия рибар. Така. Значи, аз най-грубо ви обясних как се случва решението. По принцип, така, за да може едно след друго да вършим... Добре, значи какво искаме ние? Искаме така да са ни подредени някакви обекти, че това, което ни сигнализира, че започва тази рибка, да бъде близко до това, което ни сигнализира, че започва тази и започва тази, като да е близко до сигнала, че тази свършва, че тази свършва и че тази свършва и така нататък. Тоест, това, което би ни било страшно удобно, е ако в тази последователност, в която ще ги срещаме, те са ни подредени в някакъв масив, да кажем. Тоест, първо ни е това, после ни е това, после ни е това, това и това. И това ще е първото нещо, което ще се опитаме да постигнем. Така да си подредиме събитията, че да са по реда, по който след това ще сканираме. Добре. Хайде пак да си направим един такъв план, подобен на предишния. Къде ми е пейнта? Няма пейнта. Ние май не го. Чай да изляза от рисунката. Успял съм да си затворя пейнт. Добре. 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 Първото нещо ни да прочетем в хода. Второто е ще го кръстим подреждане. Идеята е, че това подреждане искаме да се наредиме така събитията начало и край на рибка, ще да са ни удобни след това да ги обработваме едно по едно. След което ще има някакви, да кажем, сканиране, в което линията ще минава, ще брои рибките, ще се чуди къде е максимално. И едно четвърто нещо, което ще бъде добре. Хайде да започнем с това нещо. Първо исках да ви покажа въпросното PR, което би ви било удобно за тази задача. Значи, да започнем някъде. Така. Добре, значи в тази задача ще ни се наложи да имаме променлива, която има две стойности. Сега това не е само в тази задача, в много задачи ви се налага да имате променлива, която държи две неща, не едно нещо. Примерно начало и край, примерно x, y координата и така нататък. Един много бърз и удобен начин да се случи това нещо в C++ е тъй наречения pair. И това как се пише, това е един пример. Да кажем хикс ще се казва, който може така да го съдем с 4, 3, 4. Така, това какво казва? Казва, че имаме променлива, която се казва хикс. Типа на променливата е pair от int и int. Тоест, какво означава? Хикс са две неща. Първото е int и второто е int. Защото ако може да имаме pair от int и char, който ще се казва, да кажем, y. И той в него ще има 3 и на буквичката T. Сега
И може би пак някакви назад се оплаквате, че не виждате. Така че това ще бъде. Добре. Сега какво имаме? Две променливи. Хикс и Y. Те променливи са променливи, които имат всяка по две стойности. Особено може да ги наричаме първа и втора стойност. На Хикс първата стойност е 3, на Хикс втората стойност е 4. На Y първата стойност е 3, на Y втората стойност е T. Типа pair и в такива ъгълви скоби. Първо пишем типа на първата стойност, след това типа на втората стойност. Ето така. Може да си изкараме примерно хикса. Сложи едно спейсче. Направо хикс и Y ще изкараме. За да ви убедя, че това работи. Те да ви знам колко примерът. Добре. Ето да, 3, 4, 4, 2. Сега виждате как си достигаме до елементите. Казах, че ще ги наричаме първи и втори, съответно first и second, с точка. И след това first или second достигаме до съответно първата или втората стойност на съответната променлива. Y first взима на Y първото, Y second взима на Y второто. Окей? От това има ли някакъв въпрос? Някой, който не му е ясно. Защото ако това не му е ясно, останалата част от задачата пак няма да му е ясно. И това е кофти. В смисъл, ако сега ви го обясня, ще бъде по-добре. Отколкото на края на задачата някой да пита какво беше пер всъщност. Да, пер е началото на рипката и края на рипката. Пер, сега ще го видим какво ще бъде. Това е пример за това как се ползва пер, как може да има две неща в него и така нататък. Може да бъде начало и край на рипката, може да бъде ако бъде някаква точка в двумерно измерение, хикс, Y координата и... Кой ти размазва? Добре, в момента разбираш ли за какво е пер? Или идеята е, че пер държи две неща в себе си? Окей? Добре, окей. Добре, значи сега самата задача ще тръгнем да правим. Тези си аути изкарват на хикс първата стойност, на хикс втората стойност и съответно същото и за Y. Добре, кажи ми колко е на Y втората стойност. Добре, а на хикс първата? Добре, окей. Значи, мисля, че е ясно. Добре. Така, това за рипките. Това е за пеаровете. Сега да тръгнем да правим задачата. Всякакъв ни беше плана. Плана ни беше да пишем ход. Разбира се. Първо имахме една променлива n, която ни казва колко са рибките, след което имаме n рибки. За всяка рибка знаем началото и края й. Значи ще сложа едни променливи начало и край. И ще ги прочитам тук всеки път. Начало и край. Така. Това сега ще трябва да го запиша някъде. И тук, нали, в момента, в който искам да го запиша някъде, идва въпроса да си задам въпроса. Идва момента да си задам въпроса по какъв начин да го запиша. Аз го пиша по такъв начин, че да може след това лесно да го използвам. Сега може да се върнем на това как искахме да решаваме задачата. Искахме да ходим от ляво надясно и като стигаме до начало или до края на някоя риба, да извършваме някаква дейност. Тоест това, което ни интересува при нашето сканиране е кога има начало и кога има край.
Значи на нас не е достатъчно да имаме някакъв масив, да кажем, в който сме си забутали всичките начала и всичките краища на рибките. И съответно за всяко начало и за всеки край знаем дали то е начало или край. След което този масив ще можем да си го подредим и да обхождаме нашите точки. Добре, в общи линии аз ще направя следното нещо. За този пример, който ми е даден тук, това, което искам да ми... тук ще си драскам под кода. Не, направо в Paint. Той готин изобщо тук. Добре, това им беше примера. Има 6 липки, това са им съответните начала и край. Искам следните работи да ми се запишат по някакъв начин в компютъра. По подобен начин систематизирани. Има началото 1, начало 6, край 3, начало. Това беше 12, 13, край 3, начало 10, край и така нататък. И това, което искаме, навсякъде, където има някаква координата, което е начало, да си знам, че е начало, където е край, да си знам, че е край. Точно кое начало и кой край съответстват на една и съща рибка, че ли не ни вълнува толкова. След което аз тая последователност от точки, рано те са едни координати, всяка от която има свойството или да е начало, или да е край. Мога да си я подредя. И като си го подредя това, ще получа нещо такова. 1, 3 начало, 6 край. Ще го съкратено, за да си го във времето. 10 край, 12 край, 13 край. Така. Да. Долу общото. Сега, аз не съм използвал целия ход. Примерно тук ще се види, че и 7 е начало, 3 е начало, а 7 е край. Но както и да е. Сега въпросът е, че имам последователност от тия точки, които ме интересуват. За всяка от тях знам дали начало или е край. И това, което би правила програмата ни след това, е да дойде ето тук. Нали, замитането ще се случва с едно ако това ни е правата. Какво става? Чакай, аз може би така ще направя по-добре. Ако това ни е правата, тя ще върви надолу. Ако така си представяме нещата. И ходейки надолу си казахме, като срещне начало, ще казваме плюс 1, като срещне край ще казваме минус 1, а цялата ни сметка ще бъде през колко риби минаваме. Тоест тук ще бъдем на 0 риби, тук ще стане 1, тук ще стане 2. Като срещнем край стават минус 1. 1, 0, сега тук срещнах 2 края, много краища бе. 12-ката е начало. Това тук е начало, не е край. Искате направо да си посметнем това нещо по-бързо. Тук в началото казахме 0. След това има едно начало, т.е. през една риба минава. Това още едно начало през 2 риби. След това край, една риба по-малка. Една риба. Пак край, махаме едно 0. Начало, една. Така. Една и край 0. Тоест, какво се случва? Знаем вече между тези въпросните начала и краища през колко риби минаваме. Ето тук, примерно ни е максимум, 2 риби. Значи знаем, че ако тук боцнем с харпуна, ще боцнем 2 риби и това ни е максимум. Това може би като не е свързано с голямата картинка е малко по-сложно. Можем ние да го видим как ще изглежда. Добре, какво става тук? Имаме начало, ще стане една риба.
след което вървим насам, изведнъж сващаме два края. Един ще направи плюс едно, две начала. Един ще направи плюс едно и другия ще направи плюс едно. Значи ще станат 3 рибите тук. След това ще стигнем до този край. Ще станат 2 риби. След това до този край ще стане една риба. След това до този ще станат 0 риби. След това тук почваме една. Тук пак почваме плюс едно, 2. Свършваме една. Тук започва една риба. Това ще станат 2. Тук свършва една. Става една. И тук свършва и последната и стават 0. Добре, като гледаме от тия числа, в момента, в който имаме най-много риби, ето тук. Като биеме по 3 риби. Тоест, ако от тук пробудем, ще минат 2 риби. Ето тук примерно има 2. Ако от тук пробудем, ще минем през 2 риби. Ето тази и горната. Добре? Тук пак ще са 2. Изкарахме 2, наистина са 2. Тук е една. Защото след този край сме си казали, окей, вече рибите са една риба. Това като идея, окей ли? Има ли някой, на който не му е окей? Нещо не съм обяснил както трябва? Добре, няма въпроси. Продължавам с кода. Така, значи казахме си, че нас ни интересува кога има начало и кога има край и къде е това начало и къде е това край. Тоест, ще искам да си пиша в някакво масивче. Това е предишната задача. Някакво масивче ще си искам да си пиша тези неща. Ето това нещо искам да ми съдържа масивчето. И всеки елемент на масивчето ще бъде реално две неща. Координати и начало или край. Това се направя пея. Значи масивът ще ми изглежда по последния начин. Той ще бъде от всеки елемент ще може да бъде някакъв pair, където първото ще бъде int, къде се намира тая точка и след това нещо, което ще ни казва дали тя е начало или е край. Какво да бъде това нещо? Okay. Други варианти? Тук наистина може да ползваме каквото иде. Един вариант е да ползваме bool, да кажем, ако е true значи е начало, ако е false значи е край. Другия вариант е да кажем int, ако е едно е начало, ако е 0 е край. Може да кажем char и ако е 0 значи начало, ако е значи е край. Каквото искаме. Примерно bool ми се струва добре, защото най-компактно, най-чисто е с bool. Добре. Това са ни нашите точки. Може да кажем точки. Така. Това казахме, че ще бъде масив. За да съдържа не само една, ми много такива точки. Този масив е с големината, максималната големина в задачата, която беше 100 000. Много ще направя на константа. Топс. 100 000 елемента. Така, и сега ще кажа итите точки, в смисъл итата точка ще има първият елемент ще бъде началото. Всъщност, тук не помислихме нещо много важно, което е колко са тия точки. Те не са максен. Максен са максимално рибите. Рибите са 100 000, а всяка риба има едно начало и един край. Тоест тук идват два пъти по максен. Окей? Си вкараме един брой точки. Който в началото е 0. Добре. И тук
вместо нито тук искам да пиша на брой точки. След малко ще видите защо това е смислено. Та, докъде сме стигнали? Първото е началото, а пък на тази точка второто е какво? Някой да предположи. Казахме, че второто е bool, който казва дали е начало или край. Значи може да го сложим true, кажем, че true е начало. Това, ако трябва да сме още по-яки, може да направим така. Constant bool начало. Това е true. И тук вместо да правим така, може да кажем начало. Така по-трудно ли ви става или да го ставя така или да го върна с true? Има ли някой, на който този запис му е гаден? Добре, не се оплаквате. Един каза да го става, значи ще го ставам. Това е по-чистия вариант, защото няма как да се объркаме кое е true, кое е false. Съответно, нали ще има и край, което е false. Добре. След това вкарали сме нова точка. Броя точки се увеличава с 1 и вкараме още веднъж вече края. Тук какво ще пишем? Защо края ще го правим начало? Край си казахме, че е false. И пак броя точки става с един повече. Супер. Добре. Някакви въпроси до тук има ли? Това, което има в момента е кода. Тоест може да кажем, че това сме го направили вече. Сега подреждането. Има нещата записани в някакъв такъв вид, който е неподреден. Тези координатите са ни в някакъв разбъркан ред и това е много гадно за обработване, защото не знаем реално коя е следващата точка. Искаме да ги подредим в някакъв възходящ ред. Добре, как ще ги подредим в възходящ ред? Сорт. Евгений Василев ви е показал функцията сорт. Ще искаме да подреждаме това нещо, което се казва точки. Той има елементи, които са брой точки. Значи толкова елемента ще сортираме. И сега, ако напишем така, първо ще ни каже, че какво е това сорт. Е тази група сорт. Затова трябва да си вкараме библиотечката. Коя беше библиотечката? Добре. И сега пак го компилираме. Да. Окей. Така. Топа сега си такова. Добре. Тези точки как ще се сортират в момента? Честно казано, нямам идея. То не ми фърли грешка, така че може би ще се опита да ги сортира. Но и предполагам, че ги сортира по първата стойност. Но за да сме сигурни, че се сортират по първата стойност, това, което може да направим е едно такова, не казахте, къстъм сортиране. Казваме си функцията KMP, сортираме си в точките. Ще кажем да ги сортира. И тук се подава функция, която ни казва дали са правилно подредени две точки. Тази функция KMP я пиша горе. Тя приема два аргумента, които са от тип какъвто са елементите, които сортираме. Тоест ето такъв.
Това ни е елемента А и елемента Б. Така ще си ги именувам. Кога те са правилно подредени? Кога А е преди Б в нашата подредба? Когато координатата на А е по-малко от координатата на Б. Тоест казваме, това е окей, ако на А първото е по-малко от на Б първото. Супер. Ами с това би трябвало да сме направили и втората точка. Подреждането. Какво? Или не питаш мен? Сега може би ще е логично да видим дали по-хубаво сме ги подредили нещата. Това ще направи един изход, който да ни показва какво се случва. Така. Това ми изкарва всичките работи от масива точки. Това го пускам и ще му дам нашия як тестов пример, който измислихме преди малко. Така, той стига до тук. Добре, да видим окей ли е това нещо. Сега първите координати са подредени. Това е окей. Начало, вторите окей ли са дошли? Значи имаме... Това виждате ли го или да го зумна? Последните редове? Виждате ли тук текст? Добре. Значи имаме едно, което е true. Значи начало. Има начало едно. Има ли начало 3? Има начало 3. Друго начало 3 има и друго начало 3. Край за шестичка има край за шестичка. Край за седмичка има край за седмичка. Добре, мен ми се струва, че цялото е вярно. Тоест, сега сме сигурни, че и никога не може да сме сигурни, но сме по-сигурни, че това, което сме правили до сега е вярно. Добре. Сега това няма нужда, затова ще го коментирам, но не го оттели, защото може да ми потрябва след малко. Ако нещо друго ще показвам. Добре, направихме подреждането. Сега е момента на сканирането. Най-приятната част. Това сканиране, как ще го направим? Казахме, почваме от ляво надясно и всеки път, като видим точка, правим нещо. В момента така сме си погрижили, че нашия масив да е подреден, точките са подредени така, както ще ги срещаме, ходейки от ляво надясно. Тоест, ни е достатъчно да го обходим по най-естествения начин. Така. Тук ще обхождам итата точка от масива. И разбира се, казахме, през цялото време ще си задавам въпроса и ще си отговарям правилно на него. За това колко е броя на риби, които ще отстреля, ако стрелям от тук с харпуна. Първоначално ние се намираме най-вляво. Намираме се най-тук. Извън началото на реката се едно и там около целим ще има 0 риби. Затова почваме с 0 риби в нашата бройка на рибите. Така, сега, през нашите точки, като минаваме, какво се случва? Казахме, в зависимост от това дали е начало на риба или край на риба, ще увеличаваме с едно или ще намаляме с едно. Значи какво? Ако текущото нещо, елемент от масива, ни казва, че имаме начало на риба, т.е. второто му е като начало, т.е. може да видим, че е true. Ако е като начало, увеличаваме броя на рибите плюс 1. Ако е като край,
Ако не е начало, значи е край, това го слагам в елса. Намаляваме броя на рибите с 1. Добре. Значи аз в момента мога да ви кажа, че във всеки един момент през сканирането броя на рибите ще бъде адекватен. Това вярвате ли? Надявам се. Какво? Не сме го въвели, но сме го инициализирали. Добре. И сега единството, което не става е да намерим в кой момент са най-много рибите. Слагаме едно макс риби, което на колко ще е равно? На 0. Значи ние по-малко от 0 риби няма как да оцелим. Надявам се. И сега на този момент аз искам да видим. Ако в момента рибите, които стрелям, са повече от рекордното ни количество макс риби, добре. Но в задачата се питаше, значи вече сме сигурни, че в този момент от кода ще знаем максималния брой на рибите колко, които може да оценим. В задачата се питаше не максималния брой риби, ами позицията, от която ще отстреляме най-много риби. Ще отхарпонизираме най-много риби. Как ще я намерим тази позиция? Просто според мен може да направим едно да окръщаме макс позиция, примерно, която в началото ще е някаква неадекватна, примерно минус 1. Всеки момент, в който намерим някакво рекордче, ще казваме и всъщност най-готино е тук да стреляш. Ако е тук, то не е и ни е индекса в масива с точките, то е координатата на точката, на която се намираме. Или сантиметър от началото на реката, на който е тази точка. Това е максималната позиция. Окей. Значи. Има ли шанс това да си остане минус 1 до края на програмата? И да ни провали? Какъв? Кога? Ако няма риби. Може да няма риби? Не. Значи. Чакайте се. Може да няма риби. Отговора е, проверяваме тук. Едно е по-малко и равно. Значи има поне една риба. Значи има поне едно място, където броя риби, които ще стреляме, ще е повече от 0. И ще влезем в този if и ще се промени макс позицията с нещо адекватно. Значи това най-вероятно няма да ни прецака. Ентел е много важно. Та сканирахме и изведохме изхода. Сега би било адекватно да видим дали това работи. Нещо казва 3, аз съм писал 4, но истината е, че всъщност то не е само една позиция, от която може да стреляме най-много риби. Те са възможно да има няколко съседни позиции, от които може да стреляме най-много риби. Искате да си го начертаем така, както е например. За да видим дали наистина от 3 може да се отстрелят най-много риби. Значи, тук ще ми е координатната система и почва 0.
Аз като съм ги направил до 15, сега ще ми е гадно. Не мога да го разкажа. Окей. Какво се казва в този вход? Има риба от 1 до 6. Има риба от 12 до 13. Има риба от 3 до 10. Има риба от 11 до 15. Има риба от 3 до 7. От 3 до 7. Има риба от... защо един? Да, може би го видях първо долното. И има от 14 до 20. Ето тук примерно може да кажем, че 20. Добре, изчакай още секунда, свършвам с това и може да просто си ходим. Значи програмата ни изкара 3. Наистина от 3 може да се отстрелят най-много риби. Или те са 3 риби. Тук ще ги бием за опашките, но те се казаха, че това е окей да ги бием за опашките. Пример, който бях писал тук е с изход 4. От 4 пак ще ги бием всички. На състезание, ако има такава задача, той ще го пише в условието. Ако пише нещо от сорта на, че всеки валиден изход, всеки изход, за който се отстрелват с максимален брой риби е валиден, това означава, че няма да ви гледате едно към едно входния изход с изхода от условието с вашия изход, ами ще проверяват дали той работи. В смисъл, че ще пуснат програмка, която ще вкара това 3, ще преброи през колко риби минава и ако то минава през максималния брой риби, ще бъде окей. Тоест, дори тук като получаваме 3, а в условието примера е 4, няма проблеми. В смисъл, пак ще даде точките. Искаш да видиш кода ли? Добре. Сега е момента, в който искам да ми зададете въпроси. Окей, ти го снимай. Аз мисля, че аз ще пратя нещата на господин Василев и той може би ще го качи в системата. Има ли въпроси? Някой? Браво, всичко се разбрах.